Организационна структура. За да достигнете до организационната структура, натиснете на Основни настройки и в менюто изберете Организационна структура. Това ще ви отведе на страница, където имате примерна структура за вашата организация, която може да разтворите и да разгледате детайлно по нива. И всяко от тях може да има поднива с още допълнителни сектори. Може да добавяте до 10 дълбочинни нива във вашата организационна структура. Отстрани имате информация за всеки от мениджърите, които са отговорни за въпросната структура или част от нея. Когато натискате върху различните отдели и нива, може да виждате различните хора, които са поставени на тази позиция като отговорници или мениджъри в самото направление или ниво. Може да се върнете назад, за да разгледаме и останалите опции, да променим наименованията на нивата в зависимост от йерархията, която искаме да изградим, да добавяме елементи в самата структура, също така настройката за видимост на организационната структура за самите потребители, дали тя да се вижда от тях или не. И също може да импортирате готова структура по зададен модел. Нека да погледнем нивата. Тук имате главното ниво на организацията, а също така до него има външно поле за синхронизация в зависимост от интеграциите, с които може да работите, така че системите да кореспондират една с друга. Отдолу може да добавяте различни по име нива и да им сменяте наименованията, а също така, както казахме, може да изпълните до 10 нива на дълбочина. Когато сте готови с таксономията на структурата, запазвате вашите промени и може да разглеждате отново как организационната структура се е променила.